Чувството, което всяко копеле изпитва, ама трафа алкохол и после яко си залитва. Всички негови проблеми и забърканите схеми хем бяха много големи, ама сега са глухонеми. Не говорим за дисфория, брат ми, точно за обратното, а тези като мене хора викат му безплатното, а другите го искат много, точно като златото. Не могат се заситят и потъват си в блатото. Да отворим тази тема, алкохол и наркотици. Уж насмешка си започна, ама вече жулят всички и на мене не ми пречи, брат ми, аз съм си добре, ама виждам се по-често как живота ви пере. И усещам аз човека съм да ви разубеди и покажа колко много това ще ви навреди. Но е ясно, че го знаете, разбирате го всичко и отново се наливате, макар да е токсично. Еуфория. Спини си, аз няма да се тровя. Еуфория. Споко мой, че няма да ти споря. Еуфория. Даже не ти трябва психология. Еуфория. Да знаеш, че следва те агония. Еуфория. Спини си, аз няма да се тровя. Еуфория. Споко мой, че няма да ти споря. Еуфория. Даже не ти трябва психология. Еуфория. Да знаеш, че следва те агония. Имало момиче бе красиво като кукиче, няма 18, но свободно като лястовиче. Но пак то се променило като влязло в гимназията, родителите те не са предвидили аварията. Движело с големи батков си дори студенти, правили се експерименти с химични елементи. И понеже любопитна да опита от медената пита и към наркотиците отворил и се апетита. В началото го правила за яките моменти, даже се надъхвала от силните аплодисменти. И така си продължила, станала абитюрент, мърлява зависимост от този медикамент. Всеки ден се трусала за еуфорията, браче, всеки ден си взимала от магическото хапче, амче. Няма ли тя разум, който да ѝ обясни, че намразиш ли живота, той не знае да прости. Еуфория. Пини си, аз няма да се тровя. Еуфория. Споко мой, че няма да ти споря. Еуфория. Даже не ти трябва психология. Еуфория. Да знаеш, че следва те агония. Еуфория. Пини си, аз няма да се тровя. Еуфория. Споко мой, че няма да ти споря. Еуфория. Даже не ти трябва психология. Еуфория. Да знаеш, че следва те агония. Имало момче, аре стига истории вече бе, това с алкохола среща се във всяко едно дете. Започва се с родителя, дед порка всеки ден и детето му се учи. Да, и малко и на мен. И си свиква с идеята, алкохолно ежедневие, все пак тати дава и на него има му доверие. Но минават си годините и почва да реве, защото няма здраве и не може да се изсере. Парите бързо свършат, защото работи в Титан. Като малък да се труди, просто не е възпитана. Само да си прави кефа, да повръща в кенефа. Но всеки ден сега ще трябва да минава през аптека. Ама белек, не си прав, дядо ми е стар юнак. Доживя до 100 години, а пък пиеше коняк. Ама той не е теб, нито ти ще си него. Той е можел да живее, даже поколение пето. А пък ти си друга книга, не разливай кофеина. Върху страниците дето ще четеш и до година. Ти си златна мина, със съкровища и то дозина. Просто трябва да дълбаеш както лято те и зима. А пък те като мене не разбират от живота и не са добри белота. Но пък знаят какво има в сока, знаят, че не трябва дрога. Дете вкара в затвора, само много здраве, за да тича твое домагаре. Това е твоят скъп живот. Разказах един не толкова смешен анекдот. Показвам перспектива, все пак никой не убива. Да помисли за момент къде живота му отива.